Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за животните. Какви звуци издават животните? Котенцата казват мяу, мяу. А моето куче казва бау-бау, бау-бау, бау-бау. А агънцето казва бе, бе. А козичката казва ме, ме. А какво казва патето? Папа, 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 папа. А как казва кончето? Разбира се, че а как казва жабата? Квак, квак. Квак, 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 квак. А какво казва пиленцето? Пи-пи, пи-пи. А какво казва маймунката? У-у-а-а, у-у, у-у-а-а. А пък кравата казва му. Можете ли да познаете кой издава този звук? Разбира се, така са пчелите. А какво казва петелът? Кукуриго! Кукуриго! А какво казва кокошката? Ка-ка, ка-ка, ка, ка-ка. А какво казва козела? А какво казват рибките? О, те само мълчат и си отварят устата. И правят ето така. А какво казва магарето? А как прави прасенцето? А какво казва мислето? Цър, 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 цър. А как прави слонът? А как казва пуяка? А как прави вълка? Ау! А това са птичките в гората. Те чуликат. Сладко, сладко. А когато чуете да, това е лъвът. А как прави гугутката? Гу, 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 гу. А как прави гъската? А как прави кълвача? А така ръмжи тигърът. А ето така звучи папагала. А така свирят щурците. А това е канарчето. А така казва делфинчето. А как прави змията? А това е орелът. А когато котката ядосана прави... Днес в това епизодче научихме как правят животните.
До скоро! Абонирайте се за Дора Ми Кидс, за да гледате първи новите ни епизоди!